С подарък за рождения ми ден решила Пепчето да изненада мен, преобръщайки живота си в 7-дневен all-inclusive. Към Палма де Майорка ще летим, на морето да се осолим. Няма как да ви го кажа, ама загубихме багажа. Идиотите проклети отмениха самолети. След масивна хакерска атака Пепа даже се разплака. Рокли, гащи, блузи, пет литнаха с самолет някъде в небитието. Объркаха ни житието. В Палма аерогарата голяма, тук разбра се, куфара го няма. Слънце, плаж, море и пясък, а отвътре иде крясък, че в други някакви посоки куфарът ни отлетя. Стана тя каквато стана, с Пепа гледаме се двама и в китайския с дрехи нови преоблякахме се до основи. В хотела срещу плажа няма как да ви покажа. Седнали сме, пием вино, а живота ни е в кино. На Цекови рекламата върви. На мен душата ми се сви. Тя видимо е схванат кръс, а аз си ходя още по гол гъс. И отново Пепа е засмяна. Да, но куфара го няма. Моля ви се, EasyJet, куфара ми намерете. Обещавам за напред да не ползвам самолети. 24.9.25. Чакай, следва продължение на нашето славно приключение. Бавно отминават дните. Понеделник, вторник, сряда. В пясък целите покрити, на ресторант ни се сяда. Чето там не може да се влиза по късигащи и хавайска риза. Няма да се спра, ми вика Пепа, ще им се не видят самолетите проклети. Куфара си искам, не ме интересува. Няма да ви казвам как яростно ги псува. Не спира да крещи, аз имам застраховка. Навярно тук се крие някаква уловка. И докато пушеше цигарка на балкона, с приказка за принцови принцеси, пристигна новина по телефона, от EasyJet попитаха къде си. На мен обаче много не ми пука. Нали подарък ми е всичко тука. А след написване на този стих, от радост даже се напих. Чикво му е на all-inclusive. Разходка, плаж, ядеш и спиш. Барман видото налива и чака да се умориш. Нагъвам яко аз, пържоли столовата, а тя до мен с риба тормози ми душата. Абе, идилия голяма, да, но куфара го няма. Навънка взе да става хладно. До нас млад мъж и възрастна германка. Тя гледаше го в очите жадно, той смучаше коктейл със сламка. Рибата тя иска стръв. То живота е такъв. Качихме се в асансьора. Добре, че няма други хора. И тук душата спря да страда при следващата изненада. Откъде бе минал куфара, не зная, озовал се в хотелската ни стая. Зарадва се оная Пепа, лицето грейна изведнъж. Сутринта окъпа се в морето след падналия летен дъжд. Излизай да си правим кепа, излизай, стига си се крил. А аз отвътре от кенефа стомаха нещо бе ме свил. Издавах звуци обичайни, там в добре позната поза, навярно от храни нетрайни, умирисах се на целулоза. Завършвам с радост на сърцето мисията в този час, по причина за което стихове написах аз. А като за епилог накрая, тръгнахме следващия ден. Подобна случка като тая не бе се случвала с мен. За до година, как да кажа, дано се видим пак на плажа.